Нов дубъл с София рисува. Тук имаше едни боички, които баба й подари. Тези боички са от рисунка с номера. Рисунката обаче я няма. Само боичките. Те даже малко са засъхнали някои. Но колкото успей да използва от тях, колкото успей да извлечем максимум от тях, толкова. Днес с това разполага. Ако искам, мога да изложа и други бои. Между другото, тези кутийки аз бих ги измила и бих излагала и за напред боички вътре. Браво, давай! Може с пръстчета, ако искаш. Не ги ли искаш? То си е твоето, мамо, аз не ти го взимам. Виж, можеш да рисуваш с тази кака. Като сложиш и тук боичка и правиш сърчица. Служи с пръстчето така боичка и отпечатай да видиш. Да, намажи го хубаво с боичка и после ще го отпечаташ. Получава ли се сърчица? Я да видя. Не го мокрива водата. На листа го слагай. На листа сложи. Да, горе-долу се получават. Не баш. Не трябваше да го мокриш, ама нищо. Да, и пак на листа. Да, рисувай. Аз ще чета спокойно книжка, ти си рисуваш. А според мен, ако махнеш палитрата, ще имаш повече място за рисуване на листа. Точно така. Добре, много добре. Не е по тебе, мамо, на листа. Ръчички, хубавички. Много хубаво. Махни палитрата, за да имаш място на листа да си правиш ръчичките, мамо. Чу ли, Софи? Не на косата.
хубавички, хубавички. Рисувай мамо на листа. Не, искам мия. Ама искаш ли да прибираме вече боите? Да. Няма да рисуваш повече, това беше. Да. Това беше. А не искаш ли да направим няколко ръчички заедно? Искаш ли? Ето моята дъка. Айде дай твоята четка. Да, омазано до мен. Какъв цвят ръчичка искаш? Искаш ли червена ръчичка? Не така. Ей такава червена ръчичка. Да. Къде? Коя ръчичка? Да. Тази? Ето така, мажем. Мажем пръстчетата ти, добре. Всяко пръстченце. Къде ще я залепим? Да. Ето какво виж, махаме палитрата да има място. Давай, лепи. Пък. И още една има ли? Добре. Да. Така. Другата ръчичка ще я печатаме ли? Да. Давай я. Двете. И двете? Да. Значи мажа едната и ти ще размажеш на другата или да ги мажа и двете? Двете. И двете да ги мажа, добре. Да. Мажа. Така. Добре, къде ще ги лепиш? Избери си място на листа. Може и тук така долу една до друга, или? Добре. Искаш ли да направим розови ръчички? Да. Розови ръчички. Дай сега ръчичките. Коя е тази песничка? Много интересна. Онга Минга. Какво е тази песен Онга Минга, мамо? Розово фламинго. Да. Дай. Сиба. Розово фламинго. Не, Дай, аз ти мажа ръчичката да печатаме ръчички. Ето тия. Май ми отцапано след. С розово. Да, така ли стана? Да. Колекичка да не се къса листа. Виж, аз само ще ти покажа. Защо обръщаш листа, Софи? Къде е картината? Не, дай да довършим картината. Не е довършена. Ахаха. Айде, сложи тук на листа. Сложи на листа сега. Хайде, мамо, сложи на листа. Хи-хи. Дай да дъцункам. Толкова си хубаво. Защо да не правя така? На теб не ти ли е хубаво да дъцунка, мама? Айде, рисувай. Тук само на листа се рисува. Ако искаш да рисуваш, се рисува тук. Тук от земята. Не, на земята не. Не мога. Падна ли? Да. Аз те дигам. Айди, тук на листа. Колко се закачи чорапата. Готово. Давай, мамо, тук на листа. Тука. Не. Искаш ли? Не, майчо. Твоето Димек да те оставя да си чета книгата, така ли? Да. Тати може нито това. Как ще ни рисуват? Рисувате и тук нарисувай нещо, за да го видиш. На бялото е, тук на бялото. Не, аз това тати бойка. С жълтата боичка? Да. Да не става, опа. Може и наистина да не става, дай да видя. Тя наистина не става, Софи. Тя е изсъхнала. Може да я намокрим, евентуално, и да видим дали ще се размекне. Ма явно не се размеква. Така, и зелената не става. Синята става. Искаш ли с синята да рисуваш? Да. Къде ще рисуваш с синята? Може и да не става. Бе, има някакъв мек, да? Не е баш цялата, но бива. Ето. Къде ще сложиш синичко? Ето към примерно. Тук, мамо. Искаш ли да ти сложа на ръчичката и ти да печаташ ръчички? Дай. Да. И вземи това и го търкай като се пунчи. До тати. Ето на тази, хайде. Оп! Къде, какво искаш? Оп! Къде ще отидеш като минеш? Ако отиваш да се миеш, приключваме с рисуването.
Дай да сложим от ето и синьо да направим синя ръчичка. Искаш ли само на пръстчетата? Не, Софи! Върху листа ги печатай, мама, тия ръчички, не върху мен. Тук на листа, мамо. Хапиш ли? Да. Софи, хапе! Ама хапи наистина. Не. Софи! Не така наистина хапиш. Не се хапи наистина. Чакай, стани. Аз когато те хапя, не те хапя наистина слънце. Не. Аз не те хапя с зъбите. Ти хапиш с зъби. Не. Казах не. Този път мама казва не. Не, Софи, така може да се ударим, мамо. Ама аз не съм искала да те ударя, ако съм те ударила. Ела да те пушна. Не, мамо, за това... Удари ли са? Къде? След дай да го трукам. Толкова силно ли са удари? Една синя ръчичка, една. Само една е тук така. Една жълта? Една зелена? Добре. Виж, ето така, виждаш ли? И после правим така, хоп. Добре. Дай пак да направя тук така, хоп. Ето, мажем го. Давай, сложи печатче. Къде ще сложиш? Добре. Интересно. Ето и сърчите. Ти ядосана? Да. Защо? Какво? След тази игра на София е много кеф да ме гледа как аз си играя. Тя наистина за по-голям човек. Аз ще пия внимателно кафе. Аз ще пия внимателно кафе. Искаш кафе, обаче ще го пиеш много внимателно, цялата си бяла. Не искам да се цапаш, мамо. Едва ще се изпери. Добре, отивам да направя кафенце. Да. Ти ще го изпиеш? Да. Как ще го изпиеш? И така. А папа е така. Я кажи, как ще изпиеш кафето? Внимателно. Ти знаеш ли какво кафе пиеш? Малко. Има ли вкус на шоколад твоето кафе? Няма. Какво ще си играеш сега? С млякото? Да. Какво има вътре в твоето кафе? Мляко и какао има. Да. Днес Софи сама прецени, че иска да пие от биберон, за да не се изцапа. Така ли, мамо? Ти по принцип пиеш много добре от чаша. Да. Това е шише. Това не е чаша, това е шише. Не е чаша, това е шише. Това е шише. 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 Я кажи. Шише се суши, на шосе се суши. Можеш ли да го кажеш?